Здравейте, здравната криза продължава. Работещите в Пирогов поискаха от президента да освободи здравния министър. Вие сте с предаването директно по телевизия България ОНР. Излъчваме и на частотите на радио България ОНР в цялата страна. Ето кои са темите днес. Обвинение за фиктивни хоспитализации, източвани средства от здравната каса и освободени директори на болници. Как се финансират лечебните заведения у нас? И още. Поредни политически сътресения още преди старта на 46-я парламент. Има такъв народ обяви, че ще представи нов състав на проекто кабинет и ще търси заявки за подкрепа. Седмица след изборите, как изглежда политическият път на България през очите на млади експерти? Вашите сигнали и коментарите по темите в предаването очакваме на Facebook страницата ни и на нашия електронен адрес. Започваме с развитие на една от новините от деня, свързана с обвинения за фиктивни хоспитализации, за източени пари от здравеопазването. Следствието от всичко това, знаете, директорът на Пирогов беше освободен, а изчисленията на касата сочат 1 100 000, които една от най-големите болници трябва да върне. Тук дойде и големия въпрос. Трябва ли да се промени начина, по който болниците получават пари? Така ще започнем и разговора тази вечер с Калоян Стайков. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. От всичко това, което видяхме в случая Пирогов, какъв е отговора на въпроса? Какво се случва в българските болници? Отиват едни пари, неясно как, незнайно за какво или? Според мен всичко е ясно от години, просто няма достатъчно политическа решителност, за да се промени този модел. Това е дискутирано неведнъж и много пъти лекари са обръщали внимание на разликата между това да се източва касата и това да се заобикаля закона по определен начин, за да се осигури финансиране за дадено лечебно заведение, за да може да предостави адекватна медицинска помощ. И проблема на всичко това всъщност са клиничните пътеки като механизъм за финансиране на лечебните заведения, а всъщност те са механизъм за създаване на протокол и гарантиране на качество на самата здравна услуга. За вас този случай какво е? Метод за заобикаляне, който да осигури лечение на пациент извън персонификацията на здравния министър или начин болниците да получават повече пари? Тъй като не съм тесен специалист по здравен одит, не мога да кажа, но очевидно има проблем в версиите, които излязаха в публичното пространство, тъй като видяхме едната страна на въпроса, това е доклада на здравната каса и след това видяхме... 1 100 000, съвсем непренебрежителна сума. И след това видяхме и показания на самите лекари от самата болница. Тоест, очевидно, не всички обстоятелства и факти са били установени и съответно решението просто на този етап изглежда прибързано. Още повече, за мен поне е логично, когато принципала на дадено дружество, независимо дали ще е болница, друго търговско дружество, търговец на ток, на бензин и така нататък, види, че има някакъв проблем, би било логично първо да се консултира с надзорния съвет, с управителя на даденото дружество и тогава вече да вземе някакви мерки. Самата времева рамка изглежда малко странна. На 10-ти се получава доклада, на 12-ти е взето решението, на 15-ти излизат допълнителни факти, на 16-ти вече имаме коренно различна версия. Тоест, очевидно, има някаква дупка в цялата процедура. На вас на какво ви прилича това? На мен ми прилича на стандартен случай, в който очевидно има някакъв проблем при предоставянето на лечебни услуги. Спомняте си, миналата година, когато беше създадена така наречената COVID-пътека, тя струваше 600 лева, след това се оказа, че това не е достатъчно, въпреки че беше ясно още при създаването и беше увеличена на 1200 лева. И след това се оказа, че и това не е достатъчно. Тоест, това е наследствен проблем в цялата здравна система, че нямаме адекватно остойностяване на медицинските услуги и оттам се получават клинични пътеки, които са твърде щедро възнаградени и такива, които са недофинансирани. И за да може лечебното заведение да се издържа, то има нужда и от двете. Пирогов е особен случай, тъй като знаем, че това е изключително натоварена болница. Тя взима всички, общо казано, непопулярни случаи, които не се взимат при останалите болници, т.е. най-тежките случаи отиват там. Съответно, те са свързани и с големи разходи и така нататък. Но в крайна сметка, ако имало злоупотреби, ако наистина това е някакъв проблем,
Това трябваше да е ясно и при предходния състав на касата. Това трябваше да е ясно много отдавна. Или ако е ясно, то трябваше да бъде артикулирано като Абсолютно. Проблем, който да бъде решен, нали така? Абсолютно. Това можеше да стане ясно още миналата година, по-миналата година и така нататък. Така че, очевидно, пак казвам, не всички факти и обстоятелства по случая са установени и очевидно има някакъв нещо недоизказано. И бързината, с която се взимат тези решения, лично на мен ми изглежда малко странно. Добре, според вас къде е проблема? В това, че трябва изцяло по нов начин да се дефинира, да се определи начина по който касата ще плаща на болницата за лечението на пациенти, демонополизация на касата, някакви частни фондове, които успоредно с нея да работят. Ами това са нов различни... здравноосигурителен модел, нов модел по който да се плаща въобще на болниците. Как решаваме всичко това? Защото вие сам казвате, не говорим за този проблем от вчера или от миналия месец или от една година, говорим отдавна, но само говорим. Просто регистрираме проблема. Да, за съжаление само говорим и това са множество различни проблеми. От едната страна стои въпроса за финансиране на системата, т.е. дали това ще става само чрез здравни вноски, дали ще се доплаща от данъци. След това стои въпроса дали ще имаме само една каса, която е монопол, или ще имаме конкуренция между частни здравни и каси. И кой ще контролира, ако има частни каси, кой ще контролира общия поток? Как се харчат парите? Има надзорни органи, които могат да свършат тази работа. В другите сектори не е по-различно. Така че навсякъде, където има публичен ресурс, задължително има някакъв надзорен и контролен орган, който се занимава с даване на лицензи, проверка на обстоятелства, правят се такива проверки, дали наистина е извършена дейността, която е отчетена и за която е разплатена и така нататък. Оттам нататък вече слизаме вече на по-ниското ниво, което е механизма за финансиране на болниците. Години наред се дискутираха така наречените диагностично свързани групи, което е реално финансов инструмент за финансиране на помощ. Пак казвам, клиничните пътеки са инструмент за гарантиране на качество на предлаганата медицинска помощ, да, но парадокса, а не финансирането. Ето сега какъв е парадокса. Аз слушах лекарите от Пирогов тази сутрин, които казаха, за да бъдат направени тези и тези изследвания на един пациент, ние го пускаме по конкретната клинична пътека, свързана с неговите оплаквания. Ако не, той трябва да си плати, защото иначе болницата няма как да извърши тази услуга. Значи имаме два варианта. Или си затваряме очите пред някаква формула, която е някак си близка до закона и минава между капките, за да получи пациента изследване, лечение, образна диагностика или каквото и да е там. Или пациента, ако толкова настоява всичко да е законно и да не се заобикалят процедури, вади пари и плаща. Значи нито едното е честно, нито другото май. Така ли излиза? Не, защото клиничната пътека е основният инструмент, по който се финансират болниците. И пак казвам, това не е измислено като инструмент за финансиране. Затова и се получават тези случаи. Тъй като приемете пациент по една клинична пътека, вие го лекувате само по самата клинична пътека, която включва определени манипулации, консумативи, лекарства и така нататък. Обаче, ако има осложнение, като например с пост-ковид осложненията, тогава вече това излиза извън тази клинична пътека. И тогава болницата или трябва да го лекува за собствена сметка, или той да си плати, или да се измисли някакъв алтернативен вариант, какъвто вероятно е използван. Стигаме ли до някакъв общ извод, че здравно-осигурителният модел като такъв изглежда като грешно формиран изначално? Не, това са две отделни неща. Значи, здравноосигурителният модел е модела, с който се финансира цялата система. Това означава дали ще се финансира с данъци, с осигуровки, дали ще е някакъв смесен модел и така нататък. И начина, по който парите после се разпределят. Да, оттам нататък вече слизаме на по-ниското ниво, което е механизма за финансиране. Дали това ще са клинични пътеки, дали ще са общи плащания за дейност, т.е. за средна цена за дейност, дали ще бъдат диагностично свързани групи и така нататък. Има модели за финансиране на лечебните заведения. Пак казвам, при нас от години е известно, че този модел очевидно дава проблеми и съответно води до съвсем естествено до изкривяване на системата. И за съжаление все още така и не се намери политическа воля, за да се направи някаква реформа. Винаги просто стигаме до задънена улица. Добре, да, ако казваме, че тогава този модел не работи коректно. Трябва ни нов, трябва ни редакция на този модел. Какво ни трябва? Защото явно е, всички казват, нещо не е справедливо. Тоест всичко не е справедливо. Не всичко не е справедливо. Някои неща работят. Очевидно системата работи, въпреки множеството и недостатъци. Но в крайна сметка, ако говорим специално за този казус, това е обикновено свързано с
самия механизъм на финансиране. Тоест, необходим е нов механизъм за финансиране на лечебните заведения. Дали това ще бъдат средни цени за дейност, дали ще бъдат диагностично свързани групи, пак казвам, има много различни модели. Необходимо е просто, като се формира нов парламент, като излъчат редовно правителство, което има достатъчно подкрепа, то да започне целенасочена работа в тази посока. Ако си спомняте, 2018 година имаше работни групи за реформа на здравния модел. Когато попитахме, добре, имате ли информация за това какви разходи правят болниците за отделните дейности, от Министерството казаха, ами не. И ние ги питаме, добре, как така нямате информация? Ами от 10 години се опитваме да я съберем, обаче не можем. Ма аз спомням само преди няколко месеца, когато шефа на касата каза, че са платени 43 милиона лева над лимитна дейност на болниците. Значи, нещо става. Харчат се повече пари, фиктивно или нефиктивно. Здравните услуги струват повече от това, което пише в пътеките, ама то сигурно трябва да е доста повече, защото 43 милиона не са малко. Не е задължително, тъй като лимитите са така малко изкуствен инструмент, който беше въведен, за да се обуздаят в някаква степен ръста на здравните разходи. Това е твърда бюджетна мярка, с която на практика казвате на болницата, че извършва дейност до определен таван и след това, като дойде някой, те трябва да го върнат, което няма как да се случи. Затова всъщност се формира и надлимитна дейност. Освен нея, разбира се, има и такава, която са свръххоспитализации, които могат да бъдат избегнати. Именно това е контролната функция на здравната каса. Но пак обръщам внимание, ако за този случай имаме сега информация, за предни случаи всъщност нямаме. Тоест, касата декларира, че има надлимитна дейност. Не видяхме доклади, не видяхме оценки, не видяхме някакъв анализ на това, защо се е стигнало до там, има ли злоупотреби, няма ли и така. Тоест, какво казвате? Искате да видите и да чуете ясно, като гражданин и като икономист, толкова фиктивни хоспитализации на толкова хора струват толкова и толкова. Не, работата на касата е да прави последващ контрол за разплатените средства. Тоест да провери. Да, дали тия хора са били в тази болница изобщо. Точно така. Дали тези дейности са извършени, дали са извършени по начина, по който е описан, който е описан в клиничните пътеки, дали има някакви нарушения, съответно, ако има такива, се правят санкции. Ако тези санкции се превърнат в рецидив, съответно се взимат други мерки и така нататък. Но като цяло, това трябва да е постоянно процес. Това не трябва да се случва преди или след избори, това трябва да се случва ежегодно, ежемесечно. Не за една болница, за всички болници. Тъй като касата, в крайна сметка, тя не е пощенска кутия, в която влизат пари и тя просто разплаща всички фактури, които пристигнат при нея. Тя трябва да има и контролни функции. Особено за качество на здравните услуги. В противен случай няма как да очакваме пациент, който току-що е минал през операция, за неговото лечение вече е разплатено, той да се сети, че може би нещо не е наред, да повдигне, да подаде жалба, съответно да започне разследване и така нататък. Не става така. Това е отговорност на финансиращи органи и затова не веднъж сме казвали, че когато финансирането е в частни ръце, тогава има този насрещен контрол. Тоест от едната страна е пациента, който иска все повече и повече здравни услуги, от другата страна са финансовите институции, които съответно контролират как се харчат парите за тези. Как се харчат парите, и от третата страна са болниците, които предоставят услугата. И този трикрак стол, да го наречем в най-общия смисъл, всъщност всеки от агентите в него контролира другия. И именно това е нещо, което липсва на нашата система. В Европа има много добри примери в това отношение, но за съжаление не се мисли в тази посока. Дано наистина нещата да се променят, за да спрем да говорим за тези фиктивни хоспитализации, макар и за сега не е толкова много доказани. Благодаря ви за участието. Ние ще продължим веднага след рекламите. Останете с нас. Поредни политически сътресения още преди старта на 46-я парламент. Има такъв народ обяви, че ще представи нов състав на проекто кабинет и ще търси заявки за подкрепа. Седмица след изборите, как изглежда политическият път на България през очите на млади експерти.